И здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Voxen HD и тук с мен е... Дома Сандър, Дома HD! Уху! Да, и аз съм HD би трябвало. Вижте в чата. Да. И това ще е нашето оцеляване. Да почваме. Ей го тук е гламундера. Играя с 30 FPS нулаченка. Защото така не знам. Ай ще оцеляваме ли на някъде? Ще трябва... Аз съм с 12 чинката. Ай, дай. Накъде? Но там. Сам айди. Но то пак на същата страна, къде тръгнахме. Не. Да, също. Ей, гълмук! Ти Ти не му удари, бе. Детка има съм. Ма ти О, Тома, спомням, не мога да се би. Ти ли му удари, бе? Не, ти къде си, бе? Паднах долу. Някой машина ме удари. Как се пише? Ще я пише. Voxen. Voxen. Как? V-O-X-E-N. HD. Ами без ейджито, то трябва да ти влезе и те. Еми не! Вкусна е да не пишеш таб. Опа. Ха-ха. Бъркал съм ти. Чай, че ми ще пускаш. Опа. Ти добре ли научваш? Да, айди вей. И умирам Ами отзад. трябва тук да се отдалечим ужасно. Тук няма ли островчета? Опа. Чакай ти ми излезе нова неоригинален Windows. Айде, бе, бах ти лилията, човек. Жони, чакай. Ела тук да покопам. Айде. Дай, ще съберем къбълстон. Малко. Ще трябва да спирам типчето. Няма да го правя дълго, защото няма мога да го кача. Като го качаш, ще го гледаш ли? Не мога. Къде му момчи? Тук някой е идвал обаче. И човек бати пригледа батко. Долу има нещо. Моя. Чай, че скъм. Да, ще покопая малко и тук. И мога да се измъкна там. Измъкна се това. Аз ще излеза по водата тук. Нагоре ли? Да, вече излязох. Чакай, мога. Сандлер, от другата страна. Моя от друга страна. Прати ми тъпа. Айде, взех да умирам. Трябва да се закопаем някъде и да си направим нещо и да си... Първата нощ трябва да се закопаем. Най-гадното нещо, което може да се случи. Мамка му, вещица! Дия бе? Ей, я ми фърля отваря тази педерастика. Майка ти дейба. Ой, фърли ми някаква отваря. Poison и slowness. Така. Аз и без той ще умре, по-добре да убия. Бръсуй, педерастика, мърста, купена. Ела да ми обериш айтемите. Много бише! Ой! Айде пък и крипър ма подгони. Аз го убил това. Крипър! Какво спина? Наполовин с ръчейте съм човек. Трябва да убим нещо за ядене. Идвай. Защото това е Extreme Survival, така се казва сървъра. Аз па сървъра клипът. Extreme Survival BG. Поредицата. Да, може... Ще сме на 100% в този сървър. Човек, то не мой тук, има рез. Какво? Кокошка. Крипърче. Аре. Крипър! Яйте! Ама ти си много плодовита кокошка. Айран. Тук сега ми каза, че пак има рез. Трябва да се отдалечаваме. Там виждам една къщичка. Сървър ли е лагнал? Не са се избили. Ям пилито 10 милиона пъти. Гледай, погледни ма. Аз съм зад тебе. Нищо е. Трябва да го спечеш. Къде ми е нагръдника? Не се съгласил. Да са и боги пак. Сега пред камерата. Изядох го. Чакай бе! Наполовин сърце съм, батко. Аз взех малко клей.
На начин на тук няма ли? Бе. Ух! Не му бий, че съм на полицията. И аз все още мога малко неща. Трябва да отидем да си вземем такова. Някакви честове, като ония път да намерим тук, не? Там отсреща в планинката се закопаем, искаш ли? Че аз вземем да ето па всички да рутат разни. Но там отгоре не са. Тук някой миналото се видя, еш кога мине там също. Тук има идеално място за къщичка, я погледни. Да. Тъп ли си, бе? Ай, ти тъп ли си, бе? Какво стана, бе? Ти ме удари, бе, глупак. Айде, идвай. Глупака ти. Тъпа са. Аз се баквам. Ти си бати човека, човек. Изгубил Чекай, са айтемите. Ето всички са в мене. Бати... Айде, идвай в мене. Само той ли си? Не. Ще убия, ако не ми върне всичко. Кирки, лопати, брадви, ей. Джамайка. Всичко е в тебе. Кирка нямам. Дадох ти Дай кирка. кирката! Дадох ти кирка. Нямам, бе, къде? Аз имам кирка една. Нямам кирка у мене. Нас напри. Опа. Той какво е, бе? Това е моята. Ето нас напри. Тъжата шибна. Нямам крафтинг тейбъл. Ще ти шам. Сега. Ари, аз че Аз няма да живея тук, се кача по-нагоре. Мръдничата шибна. Кацам 4 смитица. Идеално място за къща си намерих, даже и къща може да е това. Вход на къща. Вход на къща. Намери. Намерих здрава къща и няма факшен. Фекти. Намерих. Обов място. Аз ще карта дава. Къде си, Джамайко? Яху! Торче! Кради като цигани. Няма фекшен. На някой мината. Ще му украда торче. И сега се окаже някой диамантен тук долу да ме приби като кучи. Взема един торч. Така. Мина точно. Аз те виждам, ти спомня. Ти сляза надолу, аз те видях. Да, и аз те виждам, ник няма. Чакай, качвам нагоре, сега ще покажа къщата. Имам 7 торча у мене. На брачета му украдваме торчите. И да. Сега отивам да крада една къща. Това е PvP сървър, да не се учите защо крадем къщи, иначе ние не сме такива. Направо няма да ви кажем и направо изнасяме къщите, ще ви кажем, че това е нашата къща и се местим. Да, ама тая къща е празна вътре, мога да се заселим в нея. Да, празна къща, човек. Чакам те. Аз вече излязох и заминах нататък. Чакай, аз не ти знам ли си. Но преди ми телепорт. След малко ще спира на клипчето. Още малко. Няма още малко, след малко го спирам, защото знаеш колко голямо ще стане. Айди, къде и сега ти? Къщата, да, аз я подминах, тя нямаше нищо с нея. Охо, почти огрифа на къща. Мога да се заселим някъде тук тъй. Искаш? Прасета! Porcupines! Крипа. Не. Аз съм от Porcupines. Предварително искам да благодаря на Venom 961. Благодарение на него се запали да играя Майнкрафт. Иначе преди ми се строих някаква тъпа игра с купчета. Уж. Той показа колко забавна може да бъде тя. Сега с този приятел, момчил. Как ти беше името? Ще ти забравя. В момента го казвам. Сандер. Нещо. И да, в тази къща няма нищо, аз дори не мога да се кача. Аз не знам къде е къщата. Аз съм я подминал.
Ай, Ще умра, я ми дай на пържок. нямам. Нали ще би прасета? Ай, казах само, че има прасета, не съм казал, че ще се бия. Перфектно място за къща. Слизам долу. Porcupines. Аз съм на мястото за къща, вкопаваме се и спираме. И аз съм на мястото за къща. И вижте. Много тига. Аз съм 2 ръчица. Аз съм фул, без едно и половина. Добре, нямам кирка. Направи си така. Нямам дърво. Благодаря ти за скромността. Трябва ти само едно. Да, съм го пръчки. Човек, какъв е той дър тука? Ай, нема и ни същата оперпелкам. Бягай, бе, бягай, бе. Ето, крафтим тебе. Свърши дърта. Ето тук ще разширяваме. Да направим убежището, сетни холмовете и спирам клипчето. Защото... Тоест да поизкопаем малко и спирам. Ама ти дей бай, шибан грабал. Тенки. Тук още ли грабал? О, виж как се чупи грабала. Знам, а не е така. Чакай, бе ти да света. Аз направих някой като жилище. Някакво скромно жилище напред, да. Направи фешън него. Какво да направя? Фешън. Фекшън искай да кажеш, не фешън. Да е фешън. Някакъв пише, не гледайте в тях, защото са псуват като мангали. Някакъв Ай, пише, докс. здравей пидал. Намерих коло, чакай. Изкърпай го. Копам Мина кола. в къщата, нали? Да, бе, копам кола. И то побати кола. Надолу може. Да, аз тук почвам минавам. Какъв е тоя кол, бе? Човек копа сега едно купче и пада. Добре, ела виж когато аз мина. Намери, мина ли? Да, ела да я виж. Чакай, че копая един тук кол. Бата в кола, човек. Вече имам 12. Аз да виждам ти с до мен. Да, точно за тебе съм. Къси минута. Ужасно много кол. Никакъв айран. Взимай кола, той може да ни потрябва все пак. Може. То ще ни потрябва. Добре, айде да спирам епизода, няма правя фекшън по сега. Идвай, качвай се горе, Porcupines. Кача. Ще завършим епизода и тук така отстрани, без брони, без нищо. И дано сме ви харесали и довиждане!